Здравей и добре дошъл в канала Успешен мъж, живот с посока. Аз съм Васил Вълков и тук давам най-доброто от себе си, за да бъда полезен на хората, до които се докосна, да се радват на живота. Разгледай канала, защото тук споделям важни знания по важни теми, които придобих с много и трудно натрупан житейски опит. Целта е да мога да ги сервирам наготово в подобни като това видео. Темите, по които споделям повече, с цел да обогатя хората в канала са духовна зрялост, емоционална интелигентност, физическо възпитание, взаимоотношения и финансова грамотност. Тъй като ни предстои да поразсъждаваме по темата за парите, бих искал да предупредя, че нищо от това, което ще споделя, не е финансов съвет. И така, видеото днес е част от поредицата за парите и продължение на темата за еврото. Нека разгледаме твърдението, че влизаме в клубът на богатите. Ще разгледаме така наречените конвергентни доклади за държавите, които кандидатстват за приемане в еврозоната. Важно е да знаем, че в договор за присъединяване към Европейския съюз е упоменато присъединяването и към еврозоната, но не е посочен точен момент, в който това да се случи. Идеята е държавата, приета в съюза, да се развие до средното за него ниво и тогава да се присъедини към общата валута. Това е причината решението за точния момент на присъединяване да бъде оставено като суверенно и индивидуално за всяка държава. Това предполага наваксваща стандарта на живот политика, икономическа подготовка и национално запитване дали моментът е подходящ. Въпросът, уважаеми зрители, никога не е бил дали да влезем. Въпросът винаги е бил кога това ще бъде следващото ниво развитие за нас, а не бомба с закъснител за спекула и инфлация. Конвергентните доклади, които се изготвят от Европейската комисия и Европейската централна банка, представляват списък с критерии и стандарти, които една държава трябва да изпълни, да покрие, за да влезе в еврозоната, така че този процес да не бъде повод за икономически проблеми за ново присъединяващата се държава. Това едновременно защитава зоната от добавянето на рисков играч в нея и защитава кандидата от това да се хвърли неподготвен в дълбокото. Какви са тези критерии, наречени маастрихтски? Ценовата стабилност е много важен фактор за приемане в еврозоната. Другото главно условие е средния годишен индекс на инфлация на кандидата да бъде не повече от 1,5% по-висок от средния годишен индекс на инфлация на трите държави с най-нисък годишен инфлационен индекс в еврозоната. Следващото условие е държавен дълг към брутен вътрешен продукт да не е повече от 60%. Дългосрочен лихвен процент по 10 годишен дълг да е не повече от 2% и стабилен валутен курс към еврото за период от поне 2 години преди присъединяването. От към държавен дълг и стабилност на валутния курс ние сме бетон. Нека разгледаме и другите критерии за присъединяване. Нещо много важно, което искам да ти споделя, уважаеми зрители. България е втора в Европейския съюз в класацията за най-нисък държавен дълг. Това е много важно и според мен много хубаво постижение, особено на етапа, в който се намираме от икономическа гледна точка. Защо дългът на една държава се разглежда спрямо брутния вътрешен продукт? Ако, например, ти дължиш 100 000 евро, но на година печелиш по 200 000 евро, ти си в много добра позиция, защото за половин година можеш да изплатиш целия си дълг. И сега, ако аз дължа 100 000 евро, а на година изкарвам по 10 000 евро, то аз съм в много сериозна ситуация, защото ще ми трябва 10 години да изплатя задължението си, при положение, че в този период не харча за абсолютно нищо друго. И в тази сметка изобщо не вкарвам допълнителните лихви, които така или иначе се трупат във времето. Връщаме се на държавен мащаб. Колкото по-нисък е дългът към размера на икономиката, в толкова по-добро състояние се намира тази икономика. Ако ние сме на второ място в тази класация, се оказва, че повечето икономики в еврозоната явно с доста големи отношения на дълг към БВП. Средното ниво по този показател в еврозоната е 90%. Нивото на България е 30%. Защо разглеждаме детайлно тази тема? Причините са две. Явно клубът на богатите, към който и ние се числим, е пълен с членове, на които 90% от богатството им е задължения по кредити. Но какво би се случило с държавния дълг на България, ако политическата класа, такава каквато е днес, влезе в организация с общ кредитен рейтинг?
Отговорът е, че ние ще настигнем средния дълг на еврозоната, но няма дори да се доближим до средния стандарт на държавите в нея. Мисля, че няма нужда да обяснявам защо това твърдение е повече от обосновано. Ние като държава и без това не се справяме добре с управлението на собствените си средства. Дори не искам да си представям как балканския финансов менталитет на управляващите ще действа, поставен в среда, която позволява много по-високи разходи, отколкото приходи. И какво от това? Би казал някой и отговорът няма да му хареса, защото дългът е инфлация, съответно високият дълг е предпоставка за по-висок инфлационен индекс на обезценяване на валутата. В момента на присъединяването ни, инфлацията в страната е 2 пъти по-висока от критерия за влизане. Обаче този индекс включва много широк спектър от стоки и услуги. Българинът харчи почти половината си доходи за храна, а в потребителската кошница от основни хранителни продукти, поскъпването на стоките, което де-факто е поевтиняване на парите, е в размер на 10%. Това е причината българинът да усеща инфлацията много по-агресивно, отколкото му казват по телевизора. Нека все пак видим какви са позитивите от приемането ни в еврото. Първо, напълно ще изчезнат разходите за превалутиране в търговията с еврозоната. Това значи, че на година ще спестим около 300 милиона евро от разходи по превалутиране. Хубаво, няма такса превалутиране, но кой печелише от тази такса и той би ли захвърлил тази своя печалба или би я компенсирал по друг начин? Например, с допълнителни такси по услуги. Банките бяха основният печеливш от превалутирането и те са доказали, че не обичат да губят части от своята печалба. Аз лично очаквам лек скок на разходите по обслужване, който да компенсира загубените дивиденти от превалутиране. Второ, кредитирането е плюс за този, който умее да управлява парите така, че да печели повече, отколкото плаща за лихви. Във всеки друг случай, достъпът до изгодно кредитиране ще бъде повод за натрупване на задължения без повишаване на печалбите. Според теб, скъпи зрители, с това управление на нашата родина, достъпът до по-изгодно кредитиране за България, защото вече е член на еврозоната, плюс ли е или минус? Нашите управници сега или ще започнат да теглят кредити, за да ги инвестират и управляват така, че да произвеждат повече пари, отколкото ще имаме да връщаме, или ще теглят яко кредити, които никой няма да разбере къде и за какво ще се изхарчат. Отговори ми в коментар на този въпрос. Плюс или минус е влизането ни в еврозоната като повод на държавата да има достъп до по-изгодно кредитиране. Ще ми е интересно да разбера какво е мнението ти. Трета потенциална полза от влизането на България в еврозоната е повишаването на интереса на инвеститорите към нашия пазар. Защо това е така? Просто интересът към евровия дълг като потенциална възможност за инвестиция е много по-голям от интереса към левовия. Отново този плюс е под въпрос, защото е свързан с задлъжняване на страната ни. Опитах се обективно да изведа плюсовете от приема ни в еврозоната. Това е което успях да подготвя. Ако ти се сещаш за нещо, което пропускам, моля, сподели го в секцията с коментарите. В следващия епизод ще разгледаме какви са минусите от решението ни да влезем в еврозоната точно сега. Аз съм Васил Вълков и по темата финанси имам експертиза в ролята си на финансов консултант. Ако искаш да ти съдействам за анализ и планиране и още по-добро управление на личните ти финанси, свържи се с мен за своята безплатна консултация. Формата за контакт е в описанието под това видео. В твоята безплатна консултация с мен ще ти разкажеш за стратегия, която дава възможност за спестяване с натрупване, което да се справи с инфлацията и да натрупа печалба, ако дадеш време на системата да започне да работи за теб. Стига ти си работил за парите си, скъпи зрители, време е и те да започнат да работят за теб. Това е успешен мъж, живот с посока. Най-доброто предстои, така че абонирай се, за да не изпуснеш нищо от него. Ако смяташ, че това, което правя, може да е полезно и за някой друг, сподели работата ми с хората около себе си. Моята мисия е да се развивам, докато помагам на хората, с които се срещам, да живеят по-добре. Бъди един от тях!